Кара, моля ти се, мъкни. Аз попиля, че ги трепа. Не, никога не. Много е сладък. Никога не трепаме животно, дето не ни закача нас. Това си е вкъщи. Мина, ние сме му се натресли. Виж му езичето как се движи. Точно така, Колко е бърз. това му е носа. Нали знаеш езичето? Какво? Така усеща миризмите. Нагрел се. С езичето. Ама виж колко е дълъг. О, Е дълъг, 3 сантиметра. Дълъг. Знаеш какви змии има? Много е готина. много е сладък. Красавица. Да се дръпне. Ма тя може и да е мома, защо сладък? Що момче го нарече? Сладка или сладък? Сладка по-добре, защото е змия. И може винаги да не е женска змия. Оп, виж каква дупка сега ще се опита да се завре. А, не успя. Види си дупката. Да. Окей, не искам да се доближавам твърде много. Не се доближавай, защото Да не я стреснем. точно така. А и може, пак казвам, да отровна. Как влиза вътре? Верно ли?